И здравейте, почти аз съм Алекс Про и в днешното видео ще играем Circle Crazy и ще видим дали днескашната игра ще бъде толкова трудна. Така и първото ниво го минахме, ще сме добри, ще можем да го позволим. Така. Why would you rent and reveal the support later? Damn. Това може да не го показвате. Така. Damn. Добре, защо? Е, това е. Стига, човек! Добре, бе, човек, какво става? Не обръщайте внимание, там е сестра ми и тя също се занимава с нейните си неща. Между другото да ви кажа, че тя вече има YouTube канал. Ако искате да я проследите, просто напишете Valeria's Channel и ще се абонирате за нейният канал. Долу в линк в описанието ще има насоки към нейният YouTube канал. А сега виждам се след като свърши видеото. Така, ето ни отново. Мина го? What? Човек, ако искате да ви покажа Валерия. Ето сега ще ви покажа ето за. Ето има моята сестра, която е много яка. Но сега се средоточаваме върху нивото. Аз съм мега добрия човек. В това ниво? В това ниво е! Че... Стига, човек! Така, продължаваме. Това видео ще ми избуде очите! Стига, какво ни правя как трябва? Айде, взимай си пърта кешите и се махай. Ето, върнахме се. Валерия, спри да шумиш. Шест, седем. Ева, ви правя. Съжалявам, че се чуват такива странични звуци, но майка ми се сети точно сега да просмокира. Така. Ние сме войници.
и ще вървим напред. Ние сме войници, ще вървим напред. Леви, десни, ще вървим напред. Стига, човек! Хоп, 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 хоп. Това е! Така. О! От първия път, got it! О! Got it! О! Тук тежко го фейлнах, Стига, човек! По средата на видеото ли ще ми пуснеш това видео? Чуя до тук, смятам да приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така, може да се абонирате за моя канал, да оставите лайк и да ударите камбанката, за да се първите, от които ще гледате моите видеа. И до